Бедствено положение в Своге. Искретска река, която захранва града, изчезна, пресъхна внезапно и мистериозно. На сухо остават и други населени места от общината. Задействан е кризисен щаб за справяне с ситуацията. Осигурени са на първо време водоноски за битови нужди. На различни места в Своге са изградени временни пунктове за раздаване на минерална вода. Ще се стои, ще се чака да се появи отново тази пресъхнала река или има възможно друго решение с по-активна човешка намеса. Румен Баков е на място. Добро утро! Здравейте на всички, които ни гледат, и към този момент жители на Своге пълнят вода от тези водоноски. Искам да кажа, че всичко е под контрол, но в града има бедствено положение, заради това, че река Искретска мистериозно изчезна и пресъхна. Валентин Михайлов, инженер Валентин Михайлов, заместник кмет Своге. Господин заместник кмет, форс-мажорни обстоятелства, как успявате да се справите в момента? Първо да ви питам, има ли вода за всички? За сега има вода за всички. В момента има открити 15 пункта, плюс 2 мобилни водоноски. Направили сме график, съобщили сме на населението. Разбира се, използваме и така хора от общината, за да може да разгласим кога, къде и как ще подаваме вода. С нощи последното раздаване на вода беше до 11 без 15, т.е. предвидихме и хората, които ще се върнат от София и са първи или редовна смяна. Искам да използвам ефира да им кажа, че съобразяваме се с това и ще снабдим всеки, който поиска и където поиска с вода. Само за миг прекъсвам. Здравейте, добро утро. От кога така? От вчера водоноските реагираха внезапно. Докараха се водоноските с вода, минерална вода има. Вие от ранно утро сте тук, за да пълните. Снощи как прекарахте без вода вкъщи? Или имахте вода? Как без вода, с водоносците, да си точиме и те това. Слава Богу, вода има. Имам удоволствие да се каже добро утро. Добро утро, заповядайте. И вие сте дошла за вода. Как е без вода? Ами зле, лошо е. Но пък водоноски има. Главен комисар Николай Николов, директор на дирекция аварийна безопасност и защита на населението. Господин главен комисар, фокуса е върху вас, държавата, с какво ще помогне на община Своге. Тук има бедствено положение, както разбирате. На първо място с ясно изразена подкрепа за действията на общинския щаб. Само след малко се чува с вице-премьер и министър на вътрешните работи, за да го уведома каква организация е създадена, за да може то от своя страна на днешното правителство на заседание да предложи решение за спешна бърза доставка на минерална питейна вода за нуждите на населението. Това, което виждам, е добро. Добра организация. Това е един екип, който аз познавам от повече от 7-8 години. Не е първото бедствие, с което трябва да се справи и с това ще се справи. Проблема е, че неизвестността от възстановяване на водата ни кара да взимаме спешни аварийни мерки. Тоест, търсят се резервни сондажи, за да може да се прихване водата, допълнително се натовари във водопровода. Това, което е възможно, в момента се прави. Нещо повече. Националното сдружение на общините в Република България задейства своите вътрешни оперативни резерви и оказва изключителна подкрепа. Говоря за кмета на Дупница, кмета на Гоце Делчев, Ихтиман, да не пропусна някой, включително Пловдив, Девин. Така че хората, нека да бъдат спокойни, властта се грижи, ние ще подкрепим не. Обяснение за случилото се. Може ли река ми сериозно да изчезне? Еколозите твърдят, че е отбита, отклонена или както и да е. Малко ми звучи несериозно, господин Михайлов. И ние ще върна нещата преди години, 70-те години, отново тази вода изчезна за 72 часа. Тогава причината бяха противоземетръсни такива случаи. Ние сега имахме известни малки земетръси в района на Сливница и Драгоман, в района на съседна Сърбия. Имайте предвид, че пещерната система, в която се съмдява водата на Своге, е дълго около 200 км. Откъдето извира е така Искретска. Точно така, е около 200 км. И там вътре не се знае какво се случва и какво. Надявам се, нали, надявам се да е някое срутване на стена, запушване за временно на този извор и по този начин след дни водата да се покаже. Една от идеите, която искам да ги коментирахме с главен комисар Николов, е така споменатата деривация Петрохан да се пусне в по-голямо количество няколко дни към община Своге, за да може евентуално да се получи напор и да се опитаме, ако това е причината, да се отпуши стената. Иначе, според мен, причините са в тези две.
или земетраси. Или... Господин главен комисар, хидрогеолози, специалисти, вероятно държавата ще ангажирате за проучване на този проблем, защото мистериозно изчезване на река звучи наистина. Така. И аз, когато вчера разговарях с геолозите, задавах въпроса какво значи да изчезне река. И тогава ми обясниха, че 70-те години по подобен начин, най-вероятно, вследствие на разместване на земни пластове, се е получило запушване, затапване, което естествено се е отпушило. Надява се, че и сега е така. Нещо повече обаче, ние разговаряме и с спелеолози, с пещерняците. А те са хора, които са много любопитни, много знаят, те имат подобни идеи, но и те твърдят, че в момента всичко е сухо отдолу. Каверните са сухи. Не е каверни, пълни с вода. Благодаря ви, главен комисар Николай Николов, инженер Валентин Михайлов, заместник кмет на Своге. Хора, които и към този момент продължават да пълнят вода. В града е спокойно. Река Искрецка пресъхна. Водоноски има и за битови, и за питейни нужди. Мистериозно пресъхна и изчезна река Искрецка. Хидрогеолозите вероятно ще дадат някакво обяснение на случилото се. А надеждите на заместник кмета са, че реката отново ще се възстанови така, както през 70-те години е изчезнала и после е възстановила дебита си. На всички, които живеят в Своге и в околните села, искам да кажа, вода има, ситуацията е под контрол, но кога отново Искрецка ще потече, не мога да ви кажа. Да, надежда имат това да се случи, но надеждата не е най-добрата стратегия, както се казва. Продължаваме.